Тоже рецепт. Вот, така, слабо. Здравейте, пичове! No Man's Sky излезна и аз в момента съм в Space Station на No Man's Sky. Както знаете, в тази игра не може да се срещнете с никой, но аз в Skype се срещнах с Влади, който следеше доста как игра следващите последните... Колко време игра? Че сигурно 2 часа играта. Че знам, човек. И общо взето не е лоша играта, но... Казваме едно голямо НО! Не е това, което най-вероятно сте очаквали. Хайпа според мен не е толкова заслужен. Значи какво видях, бях на няколко различни планети. Кораба си го поправих и така нататък. Вече горе почнах да схващам играта, за какво става въпрос. Готина е идеята, но не си струва 120 лева играта. И затова си казах, окей брат, ще си я даунлоуд на играта от замунта преди да пробвам. Да видя брат дали си служа си я купа. И общо реших да не я купувам. Не знам дали е грешка, но не, в смисъл, не бих дал 120 лева за играта, поне сега както е така. Защото преди Hello Games, нали, казваха, че щяло да има такова мултиплеер и всякакви такива раути, което всъщност го няма. Няма мултиплеер в играта, така че не очаквайте мултиплеер. Товари доста, между другото, много хора се оплакват, че играта им лагва супер, но и на мен ми лагва, но има причина. Аз всъщност пиши, че иска 8 гигабайта RAM, аз имам 6 гигабайта RAM, така че... Даже се радвам, че ми върви играта. Но... Да, ето виждате как ги дженерейтва нещата. Много ми лагва. Има хора, които им лагва дори с ебати видеокартите, ебати RAM, памета и всичко врато. И им лагва играта. Така че... Имайте го това предвид, ако си я купувате, ако искате да купувате. Което аз не го препоръчвам много, но все пак си... Вие си решавате, ваши си парите, ако искате си ги преебете. Буквално тази игра крещи, хвърли 120 кинта на мене вместо на проститутка. И ги преби. За нищо. Просто ако имате 120 кинта, викнете си проститутка, брато. Повече удоволствие ще получите, поне според мен. Но не, играта като цяло не е лоша, настрани шегата са. Сега ще кацнем на планетката да видим какви неща има. Трябва да събирате няколко определени ресурса, които са така важни. И тези ресурси са... примерно карбон, цинк, платинум, плутони, херидиум, който Влади мога ви каже колко време го търсих тоя херидиум. То пише в това локтру, дед някакъв пише написал в форума, предимно 15 до 20 минути би трябва да намерите. Бой тук е някакво 1 час, 2 часа по-късно, брате. Най-сетно, брате. Да, да. Много време търси. А, тази планета е така сах, не е токсична, между другото, така пише. Токсик? Ами, токсик скилс. И инвентара винаги ви се пълни, като не знам какво. Като е бангъс, бате, постоянно ви се пълни инвентара. Ебе, сега не знам какво да направя, сеш се. И на това ми е пълно инвентара на... Кажи го. Корабиньо. И на корабиньото ми се пълни всичко и тука ми се пълни всичко. И общо, взето не знам какво да направя, сеш. Трябва нещо го траш, например, но... А нещо, което е Win Explosive, бате, забелязах, мога да чупиш, нали, като караш там корабиньо и стреляш това, нали, тия астероидите да минават покрай тебе и получаваш Cloud 9, за да си речарджваш кораба, слеш. Кво? Това е там Titanium 9 или каквото. Това е, ти речарджваш кораба. Аз приемам това, бе. Е, да, получаваш Cloud 9 и си речарджваш кораба, човек. Това е много готино. Деме, ти докато караш му си получаваш такова. Абе, брат, то аз май кацнах на друга планета, не тази бях кацнал преди малко. Що е работа? Верно? Да. Нали? Да, бе, аз кацнах на тази друга, тази беше близо до PlayStation. Е, това е луната, човек, всъщност. Близо до Space Station. Значи, общо тия планети, общо всичките ви планети ви казвате биси майката. Една планета ще умреш от джега. На други ще си токсик и ще умреш от токсичност, а други ще умреш от студ, както аз бях от началото. Сери си окора, бъл. Спомняме на най-студената планета, врато. И общо взето да. Е, тук има всякакви ресурси, трябва да ги събирате. Аз общо взето май не ми трябва никакви от тия ресурси. Като натиснете C, ви сканира тези по-важните неща, които би трябвало да събирате. Примерно, тук има някакви такива камъчета, които ви научават някакви знания, може да общувате с извънземните. Кажи с кого ги храниш. Колко наркоманско прозвуча това, врато. А кажи с кого ги храниш, човек. Да, извънземните ги храня, в смисъл тия животинките, ги храня с такова, с айрон, с желязо, врато. Още по-наркоманско. Което е странно, да. Иначе играта в момента ми върви с стабилни 30 фрейма,
Само понякога ми спадат фреймовете, най-вероятно заради RAM паметта е това. Така че... Гордо, окей. Не, бе, кора, бе, също да речем малко. Ето тук горе има някакви баси големите неща. А, ето, ето тук има... Нещо, което не ми трябва. 54.tox. Това е... Толкова е токсична тази планета. Ти не си ли на Луната, бе? Та е на ото. Пише... Уфа су а сала пиле. Така се казва планетата или Луната, на която съм в момента. Yeah, мисля, че това е Луна. Да. Ще ти писам тип един. Обже трябва си от началото шипа, за да го фикснете, ще ви дам лек тип, за да не сте глупаци като мен и два часа се лутате на планетата. Добър, че сега съм така лут. Така, трябва да се научите как се крафта, в смисъл, обжето влизате... Сега ще ви покажа, трябва да в кораба. От началото ще ви трябват някои неща, които да си фикснете. Може и друго кораб ще да сте в началото. Различно е. Но е тия неща трябва да си ги оправите. Pulse Engine и е това. И обзето тук си ги зареждате с Tamium 9. И с Plutonium си ги зареждам другото. И как да си ги оправите? Трябва да си крафнете. Едното е това Crit Sheet, де трябва да крафнете. А ето Bypass Chip, аз може да си крафна така. Мотира на другата планета за Bypass Chip-а. Аз ще отида, знаеш какво? Трябва ти байпас ли са какво? Да, байпас ми трябва. Много бързо ми се пълни инвентара, между това много ме дразни мене лично. Не знам вас дали ще ви дразни, ако ви се пълни бързо инвентара, но мен лично не ми е от най-приятните неща да ми се пълни инвентара като... Нямам като фоват. Много ужасно. И сега ще излетиме, ще направим Adios Amigos. Отиваме към PlayStation-а. Гледайте сега просто как се пътува с всичка скорост. Пускаме, натискаш I-Lag бутона, който в случая ти е I-D. И вече сте в I-Lag мод. И се засилвате доста, ето го PlayStation. И тук автоматично вече не ме вкарва вътре. Се призима, виж как те наобратно. Наобратно, но няма значение как влизаш вътре, се си влезнал. Бате, само ние му измисля някакви такива 2 часа от игра на тази игра, нали? И вече имаме Корабиньо, PlayStation, PlayStation. Всеки такива именца, брат. А между другото бях кацал някакви кораби в PlayStation. О, да, сега ще ви покажа какво можете да правите в PlayStation, освен да цъкате игри. Не, не можете да цъкате игри, тук се шегувам. Това е с PlayStation. И ето тук това ви е общото трейдинга, вижте как прескача, получаваме епилепсия докато голям това. Но може да си продам ето такива глупости от инвентара, които може да не са глупости, но аз ги мисля за глупости и ще ги продам, брато. Ето готово. Така че всичко е токи жица. Чай сега ги продам всички тия, е така. Добре. Сега някой от вас, който е цъкал тази игра, ще ми каже, брато, си глупак и си продал най-важните неща. Но пичове спокойно, аз не знам, че съм глупак и без да ми го казвате. Това вече има No Man's Sky Pro-та. Да, No Man's Sky Pro-та, които вчера си инсталирали играта. Ева, вече имам пари за антиматър, между другото, май. Купо? Това е работа. Купо иначе. О, имаме, брато! Взех си и сега, какво ми трябваше за това, ти ми ка? Е, комбинираш ги в Warp Cell с това Dynamic Punch. Това циганията и Warp Cell се получава. Аз хубаво купих, ама къде? Ай, бе, имам антиматър и Dynamic Sheet-а, нали? Да, ги крафтваш, да. Е, готино, аз го продадах тук, защото съм глупак. Кво? Аз го продадах без да искам Dynamic това. Верно ли е? За нейтера, май да. Това ще го купа, бе, споко. Ще го купа отново. Его, то е 32 000, няма го купа. Обаче нищо не направих, брато, тук защото съзнах колко съм тъп. Защото си продавах това и купих антиматър, брато, което е супер нелогичното. Чакай, ти продаде Dynamic циганията и си купи антиматър. Да. Буквално нищо не направих тук, що. И пак трябва да ходя до някоя оф. Трябва да ходя до някоя планета, да събирам ресурси. Херидиум. Херидиум, меридиум, глупости, мупости. Сега ще си продам тук някакви глупости, ето не ми трябва. Примерно Iron. Iron не ми трябва. Той е много ефтин, да, просто да го трашна. Платинум не ми трябва.
Зинка ми трябва, за да се хилвам на планетата. Плутониума също ми трябва. Титаниума не знам дали ми трябва, не мога да продавам. В смисъл мога, ама не трябва да го продавам. Cloud9 ли е? Това ти е за корал? Не, това Cloud9 въобще не мога да продавам. Аз даже не знам дали имам. Айде тук някакво друго, някакъв друг пичага има. Това не е истински човек, естествено, защото тази игра не е мултиплеера, ни излъгаха през цялото време, но... Армрушитил! Аз го разбирам и в момента ми казва браточка да си трейдваме някакви работи. И ето сега ще видим какво има топ пичага. Той също има Dynamic Resonator. Значи той също е като магазинчето, само че си е пичага. Ето още един пичага има, ето още един тук щокът на... В смисъл, извънземни си има и тук прилича, знам, че кораба ми прилича на такъв на Star Wars, ама... Кото такова, бъд. Milestone Accomplished, сега ще излетиме. Няма да правя много дълъг геймплей, само е така, нали... ООО! Копале, спечелих много! Имам 54 000 такива! Отключих някакво нещо от играта, направих някакъв Milestone и ми даде 54 000 парички, брат. Не купиш и такова, Dynamic. Я бе дали имам наистина. Entry. Я е... Buy items. А не, нямам, явно нещо друго ми е. Е, как така бе? Как така бе, брат? То пише, че ми ги е дало. Пише, че имам толкова. Или нещо такова, явно аз не разбирам. Трябва да и клеймнеш ти бе. На майка му да е. А да, верно между другото май трябва да ги клеймна. А ще е работа. Ми. А не, не мога. Не мога. Я им кажи първото нещо, какво направивате, като пусна играта. Това със ето. А да, пускам такъв играта, от началото и от вас, дето ми имат Snapchat, сигурно знаят. Пускам играта и от началото бял екран и нещо там се едно зарежда и е, има на екран. И такъв си да си върто, няма ядове, нали? И 10 минути чакам ми заради играта, викам баси тъпата игра, брат. Викам ужас, брат. Пълната простотия, що не ми зарежда. И по едно време, брат, просто викам да натисна ето, натискам ето и веднага ми зареди играта. Да, някакво... Знам, че съм глупак. Трябва ти бая лойка в тази игра, брат. Да, някакво... Ти бая търпение, брат. Виж сега колко бавно се движи, как ще отира до тази планета, брат. То направо с айляка, като съм го напичил. Еми да, така ми се приключвам клипшо, след като пристигна до там след минути 14 секунди. Също това ли беше... Та планета бях на нея, беше... Как се казваш на планета, спомняш си? О, 100% си спомням, брат. Те понеже имат много такива имена, ба, те... Те тия пичвете просто си треснали ръката върху клавиатурата и а, е това е, и Джин Джокчи. Така че, така ще... Да, да, точно, има нещо такова, има нещо такова. А, ето има... Охо, ще кацам на луната, брат. Някаква луничка ще кацам на нея. Явно... Да, явно луните са доста по-малки и планетите, които са толкова близко, са много нелогични според мен. Няма лойка една планета да е на такова разстояние от другата, брат. Да виждаш с... С сеща е така, да я виждаш просто. Замисли се ти в нашата... Слънчева система, като излезеш от орбитата, не виждаш нищо, брат. Сеща се? Ти луната я виждаш само. А тук като излезеш от орбита на някаква планета, виждаш цялата слънчева система, брат. Да, виждаш съседната галактика, да, молекулите да, някакво... оттам, човек. Малко непредценено това според мен, ама... И е много трудно се контролира ти да от вас да си мисля, че просто съм лош шофьор. Да, лош шофьор съм. И... Не знам как кат не съм спряли в космоса. Но... Наистина много трудно се контролира, брат. О! Извиняй, мой човек, с много светлини години се движиш. Трябва тук да пишем, май. Сега, ако не ми пуснеш 20 айрон, така бъде. За сега, като пишеш 20 антиматър. Да, 20 антиматър, това струва бая, бе. Едно антиматър, аре. Аре, пет! Ева, отиваме към тази планетка, към тази луничка, между другото, в момента, пичове. Но вас оплаква, че не правя геймплей клипове. Ето ви геймплей, лагва от време на време, ама... Кога се прави, брато? Луната, брат. Ето луната е по-голяма планета, да слиш. Между другото си е голямо като за луна това. Поне така ми изглежда. Мисъл, планетата е голяма сигурно колкото Юпитер, бате. А луната е колкото Земята. Бал съм го. Някакво много е... Не, много е странно, смисъл...
Какви ли ресурси може да има на Луната? Е, сега ще кацнем и ще видим. Какви абсолютно същите, бе. Там хилядиум. Там какво беше, бе? И не знам как се завива, докато съм в Джон Сина мод. Докато съм в това жалкото. Сти се, бе. Да. Ай, ляк мода. Да. Ето го набичваш на Макс. Да. Соника, да. Да, Луната се казва Тугами в нещо си там. Както и да е. Аз ти кам. Е така с ръката по киборда. И тук между другото много странно, брато, не можеш да се ориентираш в космос, защото нямат горе-долу и ляво и дясно, всичко е горе-долу, ляво и дясно. Да, е като се замисли живата. Но е странно, аз такъв... Ти през цялото време мога да караш надолу с главата, сега и си мисли, че да, ама ти не караш надолу главата, защото няма надолу с главата тук, брат. Вау, шит. Само като си на планетата има надолу с главата. И на тази луна има... има вода. Логика. Как не е замръзнала тази вода. Сигурно нещо е логично. Може би е приятно времето. Може би е лято там. Сега ще каснем на луничката. Така. Тук не е нужда да сте добри при кацане, просто искате... Ей, автоматично ще ви кацне. Ей, вече сам си кацам. Аз автоматично си кацвам. Дам, кацна е готово. Всичко е под контрол. И тук пише, че е мокро. И няма животни. Но ето го. Дай го, ето го, има такова, брато. Има вода, аз съм в момента под водата. О, шит. Доста готино, между другото. И за какво се ползва водата, пиши ли ти? Еми, просто си плуваш, не. А, за коже... В момент си плувам под водичката и ми е готин кобат. Еми, една пичо, защото това е клипа. Пройте играта, кажете си мнението, ако вече сте пробвали. Има много неща, които трябва да се апдейтнат според мен, много неща, които не са така преценени, но... Графиката не е чак толкова лоша, според мен готина идея, в смисъл като за рандом дженерейтната игра, графиката наистина е... Така, сравнение с Minecraft и всички останали игри, е бата наистина добре. Но има неща, които трябва да се оправят според мен. Все пак тези играта пуснаха наскоро, трябва да пачнат всеки такива работи, трябва да пуснат нови, трябва да оптимизират, задължително трябва да се оптимизира. Защото не е логично на хората с много силни компове толкова много да им лагва, колкото на мене. Моя компютър не е на NASA, ама има пичове в Steam, които комповете са им на NASA, им върви със същия начин, по който на мене. Но да, защото играта събираш ресурси, експорваш планети, готино, ако си падате по адвенчър неща и гледате да експорвате планети, някакви животни да гледате, играта ще ви хареса според мен. Според теб, то... Какво ти е мнението за играта, така както гледаше 2 часа простотиите, които... И ако нямаше гидове в нета, брат, няма какво да правиш нещо. Да, наистина, гледайте гайдове в нета задължително, защото има много неща, които няма ги разберете, смисъл, наистина. Да знаете кое за какво се използва. Множеството на меми отне, ти като ми обясни тия работа, меми отне около 15 минутки вече се ориентирам какво да правя, вече ги схванах нещата, излетях най-накрая в космоса. И да, защото е това, има разни готинки работи, които да експорвате, някакви тайнички има на планетите, има пещери, всякакви глупости. Така че наистина, ако това ви хареса, пройте играта, нали, дайте и шанс, но все пак не очаквайте прекалено много, не очаквайте този хайп, който го имаше, но наистина, аз не бях чак толкова, нали, хайп на 100%, както всички бяха да възхваляват тая игра. Просто очаквах и пробвах и сега, готино е, дали бих я цъкал отново, не, това е всичко от мен, чао.